Ева ти направих 43 часа пауза и дойдохме с колата тук да питаме дали са готови тия два контейнера, къде трябва да ги вземе за България. Пичовите викат, готови са, да, тук са контейнерите, могат да ги взимат. Обаче отидохме, запалихме камионите, дойдохме тук и се оказа, че контейнерите не са платени. А вчера са изпратили парите от България, но не са дошли. Седехме тук 3 часа и са тия тук от офиса викат, те до сега що не са дошли. Вика, надали ще дойдат днеска, а понеже петък следобед. Аз бех спрел там, снимах клипче вчера ли, ония ден ли, кога, вчера. Къде бех спрел пред базата на Double Dam. Сега вече тия места са заети там по това време. Боби къде беше спрел там на улицата също ще е заето. На Боби шасито обаче е готино. Това е на 2 години някъде. Здраво е. На това къде аз го влача е бати трагедията. Иначе там на 1 километър от базата има платен паркинг. Ама при положение, че фирмата е в тегаво състояние, няма ходима на то паркинг. Защото е платен. Давай, Боби, газ. Само дет се разхождахме 10 км тук. В смисъл 10 в едната посока. Така пич, така се кара. Газ. Е, това е най-голямото пристанище. РЦТ ли се водеше? РЦС ли? РЦТ. Това вътре е 5 км дълго. Снимал съм вътре. Не съм влизал отдавна. Ама това, примерно, Матранс е на края там.
РСЦ. РСЦ се води. Ротърдам, нам си какво си контейнер, сервис контейнер, не знам какво е съкращението РСЦ. Не може и направо да продължим, не? Ама тук сега ще минаме покрай това термофриго ли, какво беше. Ходил съм там, някакви проверки правят, някакви контроли. Еврофриго. Еврофриго е от тук се влиза и е там от... Тя улицата прави така и е там отзад еврофригото. Снимал съм. А, е тук имаше место за един камион. Ей, тук мога да влеза, там е много далеч и няма туалетни, няма такова. Там поне на дабъл дама ползваме туалетна. Защото тук да спреш до понеделник, ще изпъркаш. Е, там едно жълто Волво, не, това е DAF, е там Волвото жълто, то е македонец. И то няма работа, седи от сутринта, седеше тук, а това Волво Боби каза, че го е карал преди да почне на бачка тук при Попов. Е, бачка от там при то македонец, вика, аз го карах това Волво. Дай бе, Боби, дай га, аз изпревари го, де. Влизи, влизи, влизи пред мен, айде. Сега съм сигурен, че няма да има места. Само дет се разхождахме. Зад мен е някаква кола, много прилична полицейска, с лампи отгоре. Ама, май не е полиция. Бел, такъв пикап е. Сега ще го видим, като ме изпревари. Ще си преметна кола, е така, само. Кара зад мен, не ме изпреварва. Тук само можем и направо, може и вдясно. А, Боби, пусна десния мигач, айде и аз ще мина тук. Той на всички ни светна. Тук на паркинга има места все още. Има места. Да, доста места има. Ама... Той това е тук друг паркинг. В смисъл, той е същия, ама...
някой от тук мога се възе да си излезе. Боби много харесва е тук на улицата да спира, ама тук е такова движение. Нощно време минават коли, камиони, докато там в тази уличка, където е Дабъл Дама базата, а и това където е... Е, тя е кулата, е там се вижда, аз спирам така до градинката на кулата, въпреки че е забранено за камиони. А, той Боби кара към Дабъл Дама да видим. Той вика е тук в храстите, вика е много готина туалетната. Викам не, мерси. Неща. Той продължава, а не. Той ще завие. Няма заети са местата. Ай ти е от Дабъл Дама, сега са утре надали ще са всички тука. Ще се сърдат ако спреме. Ево, четири камиона. Ево, Румен слиза от това. Я видим, Румен, какво ще каже сега. Сега не мога излезе китайца тук с това. А то не е китайца, то е UPS някакъв. Ай, ландът. Кеф има организацията в тази фирма. Жестока е, отдаве снимах как паркирахме там. Обаче шефа каза, ходите до мер да сипате нафта. И седете там събота и неделя, в понеделник ще дойдаме да взема контейнера. Намерили са ми товар там района на Бреда, което значи, че съм до мер. Аз после като тръгна за България, ще тръгна там към Айндховен от Бреда. Нали, мер ми е по пътя. Обаче, сега да ходим да сипаме нафта. Това е абсолютно безсмислено такова. Едни излишни пари, ама те си техния всъщност. Те си правят сметката. Тай ще минеш, бе. Аз си преметна колана. Е тия коли, то ги е натоварил, да, от Jet Cars. Те тук е Jet Cars. Вчера ходихме с Боби, запалихме Peugeot-то, обикаляхме и викам, я дай да видим. И един бус Mercedes Vito с такава рампа за инвалидна количка отзад. Аз понеже исках да купа бус, да вкарам 2 или 3 мотора, защото в момента има много ефтини мотори. Аз съм против моторите, ама е така, за делавера. Щех да взема 2 или 3 мотора. И един бус, който беше обявен 1300 евро, обаче нямаше АПК. А тук без АПК не мога да вземеш транзитни номера. А тия Jet Cars имат някакъв начин, вадат транзитни номера и при тях идват те такива с платформи, поляци, румънци, такова. Товарят коли и и аз му писах на уния с бус. Видам колко пари ще ми го дадеш минимално, защото мислех, нали, отначало казаха с контейнери ще пътувате за България, отначало щеха да са празни, аз викам, вкарвам си Peugeot-то вътре и то бус го качвам и такова. И тогава му писах на то с Vito-то.
А то отстрани са едни ролбари никелирани и от десната страна смачкан. Такъв много специфично е така размазан целия ролбар. От десната страна. Е така като на то крафтера. Ама уния са... Те и тия са никелирани, ама са по-сиво. А уния си лъскави такива и смачкани. В смисъл не мога го сбъркаш обус. И вчера в Jet Cars го гледам 5990 евро. Вигам тия бати на ценките слагат. А те със сигурност не са го взели, защото той за 1300 беше пуснат. Седеше в маркетплейса. Те са го взели за 700-800 сигурно. Защото те си местни. Тук знаят си езика, пазарът се постоянно. Със сигурност не са му дали тия пари на тоя. Ама айде и 1300 да са дали, да го пуснат на 5990 евро. Нега си много нагло ми се вижда. Ама те всичките им цени са много нагли. Там вътре нито една цена не отговаря на що годе. Гледай от то как се завърля с то тирок. Така, сега отиваме към МЕР и там ще дръгаме, ама там няма къде, там трябва да охраняем паркинг, защото там ще тъкат ченгета секви. А на Бартлини в камиона събота и неделя глобите са много сериозни, защото по принцип когато събота и неделя трябва да си на хотел. Тук в Ротърдам виждат ни, че дръгаме по камионите, обаче не се заяждат. Там на границата е нещо страшно. Егати слънцето как свети бажа в това. И така, какво снимаш? Тия хикс серията на BMW са много готини. Дебелата. Всъщност вече всичко е дебело тук. Много скъпо, прекалено скъпо е всичко. Тук те холандците затова взимат от 4000 евро нагоре. Защото на тия цени тук те не... В смисъл, само българина като се фаща некъде на работа, прави сметка дали ще мога да си плати там разходите за месеца и храната. А тук в Западна Европа той с максимум една трета от заплатата трябва да може да преживее. И всичко друго се спестя, докато в България не се спестя. Те променят мозъка на цялото европейско население, между другото. Въпреки, че сега гледам Холандия, спечелиха, гледайте и тук колко такива фотоволтаици. Сега в Холандия спечели така малко по-така радикална партия. Ама не дават решение, нали? Борят се. Не искат, защото вече никой, на всеки му е ясно, че това общество загива. Както е загинала Римската империя. Айде да, изпреварвайме, бе. Какви сте ми? Давай газ, де. Не може... Намалява населението на Европа, те толерират педерастията, бати. Как ще се увеличи населението на Европа, като толерирате ненормални неща? Няма как да стане. Ангел Джамбаски ги разбива обаче в Европарламента, много ме кефи. Вчера един мой приятел даже бил с Джамбаски там, на това качва снимки. Говори.
Не, Джамбаски или Новаков. Един от двамата говори за транспорта. Не мога след кой. Ама мисля, че на Джамбаски беше. И аз му написах на снимката: бате Владко е за Европарламента, нали? Написаха там някаква песен за мен: бате Иво е за Европарламента. Ама бате Владко се изтопал с едни костюми, с едно такова. И вътре в залата, защото аз съм ходил до Европарламента, ама не съм влизал вътре в залата. Добре, де. А Боби, що не караш саврато? Не, не, не. Чил се Тесла кара и седи на адекватно на пътя. И така, това ще е едно от последните клипчета от Холандия за тази година. Въпреки че в понеделник трябва да се върнем да заеме два контейнера празни. За мен е имало товар някъде от района на Бреда. А за Боби търсят товар в момента. Ей, то сега такъв звук извади. И така, какво снимаш в момента? Ай, ванът. Ей, сега заредихме. Тръгнахме да влизаме там през това. То не мога да се включиме. Аз наприех обратен завой. Право на Боби и такова, оставих му съобщение на Viber, викам обърни след мене. Той остана в опашката. Той половин час не мога да се измъкне от там. Са, връщаме се, дошли са парите за контейнерите, обадиха ни се, а щехме да правим пауза тук. Тук всека заповед е предпоследна, като в казармата. Сега се обади мацката от офиса, вика: отивайте да взимате контейнерите, дошли са парите. И аз в понеделник сутринта трябва да товара некъде на холандско-немската граница. И се чуя къде да седа сега събота и неделя. А щех да тако. Трябваше да изчакаме, си вземе контейнерите и така или иначе от тук ще мина пътя за Венло. Пак се връщам до тук. И щех да сипа нафта. Много такива неразбори и някакви, където създават смути хаос в трудовата дисциплина. И така, навънка е почти тъмно, а екран свети се, но грее слънце. Много странно. И така, сега връщам се отново към Ротердам. Той Боби ще закъснее, въпреки че неговия камион върви с 90, моя върви с 86. Ама той като се забави там, защото той няма се включи поне половин час. Те не могат да излезат там през бензиностанцията и това. Аз наприх обратен завой, то трябваше още на входа там на платения паркинг. Как започва Холандия, защото тук границите са една табелка. Веднага след табелката Холандия има паркинг платен. Там на входа на паркинга можеше да влеза да завърта и да се включвам. Аз бутах 15-20 минути до
кръстовището, на кръстовището на место обратно, Боби беше няколко камиона след... А, няколко. Поне 20 камиона след мен, защото той път тръгна там от авията да излиза как си трябва. Аз по-български там, както всеки път си излизам. И бех поне 20 камиона пред него и като се размирахме и му правя знак да такова. Ама той остана там в опашката. И е сега като минах, вече беха стигнали преди бензиностанцията, но свиркам, ама поне половин час ще се забавят. Оха, айван, царе. Не ви казвам какво задръстване е. Един час сигурно не можахме да влезем тук в Ротърдам. Ходихме до Мер да пълним нафта. Това пред мен е Боби. Той е вече с контейнер и аз съм с контейнер. 45 фута. Аз имам адрес в понеделник 11.30. Там до немската граница товара. Той още не са му намерили с какво го натоварят. Бати, всичко е пълно, няма къде да се паркира. И тия всичките обикалят и търсят къде да паркират, ама... Няма. Това време в петък... Абсурд! Движението е спряло. Ни отдаде там до изхода за Парнис. Аз му викам на Боби, карай смело, аз ще направя место да влезеш пред мене. Защото десна лента е абсолютно такова. Средната два пъти по-бърза от десната лента. И той тъка и дойде и мина пред мене. Те отидохме заедно на това. И че той беше назад, защото там тегаво влизане в Холандия беше някакъв ужас. Са отиваме на паркинга на Валхавен. Защото няма къде да се спре иначе. Превишавате ограничението на скоростта. И то фъркама чака да влезе, ама като гледам няма места. Тъпо. Няма, его не ги пускат. И зазна охраната, вика пълен е паркинга. Тук има някакви места, сега ще видим.
Защото топа входа е там от другата страна на топ паркинг. Там е базата на Double Dam. Утре, ако се наложи нещо, ходим с колата, трябва пеша, вече си е доста студено. И... Така. Я сложи цайсите, че нищо... Ай, бандата!